Ей, слушай са, Нели какво ще пее? Аз съм Нели от Пазарджик. Ай. Time to get paid. Кутите ме дебнат, но не могат да ме спрат, защото аз съм тук съм от закона и ти нямаш място тук. Аре, бай, бай, мършо изчезвай. Тук е един полицай ми каза, следвате навсякъде, знам къде си, знам какво правиш, ви ги вършиш. Аз му се изсмях в лицето и му казах тъжи, но ме разгреши. Вика, успешно търся дилъри, бягай от тука, куче мръсно и шамеш на глада. Аз ще ти пръсна мозъка, главата ще ти пръсна с пусъка. Дърпам и те убивам на място, куче мръсно. Полицай ли си? Time to get paid. Кутите ме